Казвам се Иван Трайк, както разбрахте, от катедрата по екология и опазване на околната среда на Софийския университет съм. И се занимавам с екология на водите и по принцип с изследвания, свързани с качеството на водите, оценка на екологично състояние и така нататък. Така че, ако имате някакви въпроси в това, в тази сфера, можете да ме прекъсвате по всяко едно време на лекцията и да зададете въпроси. Тоест, разчитам на това да задавате въпроси, тъй като темата, както виждате, така както сме я подбрали, е много обща и си е отчасти, т.е. в голяма степен си е учебникарска, така че ще е много по-ползотворно, ако сте малко по-активни и задавате въпроси, тогава ще можем да влезем в детайли, в неща, които общо взето са така интересни за вас. Съвсем накратко днес ще разгледаме малко водните ресурси, водосборните области като такива. По какъв начин организирането или структурирането на водосборите оказва влияние върху процесите на замърсяване и как реално това определя качеството на водите. И какво е влиянието на отделните типове земеползване върху водите. И в крайна сметка, реално ефект от всичките тези антропогенни въздействия, които се наслагват в рамките на целия водосбор и определят промените в качеството, както във времето, така и в пространството в самия водосбор. Сега, на практика това, което обединява всичките процеси в рамките на водосбора, това е цикъла на водата. Водата на практика се явява, така да се каже, кръвоносната система на планетата, в нашия случай на водосбора. И на практика, протичайки водите като част от цикъла на водата, свързват всичките организми в целия водосбор и всичките процеси, които се случват в рамките на водосбора в едно цяло. Съвсем накратко, водите, знаете, че постъпват в всяка една точка на водосбора, протичат по определени пътища, както ще видим по-натам, и съответно имате зона на подхранване, имате зони на така дрениране или оттичане и формиране на някакъв отток. Като оттока на реките на практика ви е разликата между падналото количество вода на дадена територия и евакотранспирираната такава. Така че, променяйки съотношението между тези два показателя, вие променяте количеството на оттока, а времето на задържане на водите в рамките на водосбора, или така нареченото контактно време, има отношение към качеството на водите. Сега, това е пак цикъла на водата, но в количествен аспект. Това, което така е важно в случая, е, че количеството на водата, която участва в цикъла, е сравнително постоянно. Тоест, водите на дадена територия са сравнително постоянни и както Земята, така и водата,
на практика са ограничен ресурс. Тоест, те са ви възобновим ресурс, но са ограничени в количествено отношение. А ограничаването на тези води е още по-силно, или т.е. недостига на води се засилва още повече от редица фактори, един от които е нарастването на население. Както виждате, това е така за последните 10 000 години. Пика в дясно не е края на графиката, т.е. не ви е поредната скала, това е населението. И съответно, при положение, че имаме фиксирани, т.е. постоянни пространства, обитаеми, населението като се увеличава, това води само до едно намаляване на достъпността на водните ресурси. И съответно, намаляването на достъпността на ресурсите, както на земята, така и на водите, засилва антропогенния натиск върху тях и съответно влиянието върху сушата и върху водите се засилва. И това, както можете да се сетите, не е нещо, което се случва в момента, това е процес, който е продължавал винаги, като малко по-натам ще ви има няколко примера. По друг начин представено, виждате недостига на води от 50-те години през 95-та и прогнозна стойност за 25-та, която не е чак толкова далече, вече. Като 2003 година с така, някакъв недостиг на води са били около 40% от населението и около 66% се очаква да достигне тога. Има ли някакви изчисления за общото количество вода на планетата? По принцип има. Ако искате, мога даже съм ги извадил в файла, който ще го получите по-натам. Мисля, че бяха достъпните количества са около 6000 кубични километра, т.е. това, което се ползва реално, т.е. което може да се ползва. А това, което е потенциално използваемото, е от порядъка на 12 до 14 хиляди. Но не забравяйте, че това на практика голяма част от тези води изтичат под формата, примерно като падне дъжд, формира се висока вълна и тази вълна директно изтича, т.е. тя е неизползваема. Потенциално използваемите са по-малко. Така че все още не сме достигнали максимума, който може да използва човечеството на дадена територия и реално може би сме на 50% от наличните ресурси на дадена територия, поне за България е така, се ползват. Въпросът е едно е да имате налични ресурси, едно е да имате налични ресурси с достатъчно добро качество. Защото в всичките тези налични ресурси се включват и водите, които са с компрометирано качество, които ограничават сферите, в които може да се използва съответната вода. Така че основният проблем е в постоянното увеличаване на населението, като виждате, това не е проблем, т.е. не е равномерно разпределен проблем по Земята. Има много така локализиране. Като тук съм ви извадил малко статистика, реално при нас и в Европа не съществува чак такъв проблем, но по света това е много голяма спънка. Най-вече това ви е недостига на
чиста вода и липсата на инфраструктура, които водят до множество заболявания, смъртни случаи и въобще здравословни проблеми навсякъде по света почти. Сега, реално голяма част от водните ресурси, които са на Земята, са ви споделени такива. Имам предвид, че това са води и водосбори, които са трансгранични. Тоест на дадена територия, водосборна имам предвид, се разполагат няколко държави, които в повечето случаи всяка гони собствените си интереси. Това нерядко води до конфликти, като съответно може да се решават проблемите по дипломатичен път, както се вижда. Много повече са така международните договори, свързани с управлението на водите, отколкото реалните конфликти. Но в бъдеще, особено при така изостряне на проблемите с недостига на водите, социалните аспекти от влошаването на качеството и липсата на вода могат да предизвикат не само екологични миграции на хора, на каквито вече сме свидетели, но и реални конфликти между държавите. А може да дадеш пример за такива международни спогодби за водите? Ами, има си конвенция, която е за трансграничните реки, която цели точно поддържане на определено качество и минимум количество в реките, което да се подава от реката, от държавата, която е в горните участъци на водосбора, към държавата, която е в долния участък. В миналото Гърция на няколко пъти е така повдигала въпроса за влошаване на качеството на Струма, най-вече, но и на места от българска страна. И то най-вече от гледна точка наличие на някои специфични замърсители, като уран, мисля, че беше, и имам предвид наличие на радиоактивно замърсяване в резултат на добива на уран, който е в водосбора, по принцип на реката. И благодарение на такъв тип споразумения и изграждане вече там, прекратяване на добива на уран и изграждане на някои пречиствателни съоръжения, нещата са така в норма в момента. Като по-натам ще видим, съм ви го приготвил като пример, че имаме си и изградени, т.е. управление на териториите с цел намаляване на замърсяването точно в този водосбор, такъв ви е язовир Челино, който е правен основно с цел задържане на промишлените замърсители, които са от района на Перник и Радомиров с заводите. Така че самия язовир на практика е един голям оттайтъл, т.е. замислен и изпълнен с тази цел, за да се ограничи преноса на замърсители, най-вече на тежки метали надолу по реката. Което пък в момента е проблем, тъй като изградения минивец на него мобилизира при определени ситуации тези утайки и реката има инцидентни замърсявания в момента. Сега, оставяме така социалните аспекти на страна и се връщаме пак на водосборната област, която водосборна област е от изключителна така важност и по-скоро важността е разпозната и определена много отдавна,
Не случайно ОДУН дефинира водосборите като елементарната единица на екосистемите. Тоест, това ви е единицата, която си има обособени граници, в рамките на която всичко е свързано с потока на енергията и така, кръговрата на веществата. Тоест, имате ясно обособена граница и на практика каквото се случва в водосбора, оказва влияние върху всички участъци и организми съответно, които са разположени по-надолу в потечението на реката. Сега, водосборите не са стационарни единици, те се изменят постоянно и са еволюирали по определен начин. Като начина по който се е развивал дадения водосбор, ако нямате така антропогенно замърсяване, т.е. ако се върнем достатъчно назад във времето, преди антропогенната намеса, водосборите се развиват в посока оптимизиране на процесите, т.е. задържане на биогенните елементи на сушата, намаляване на загубите на биогенни елементи. Т.е. имате една стабилна единица, в рамките на която загубите на вещества са ви така изключително малки. И оттам нататък вече антропогенното въздействие, което винаги го е имало, т.е. след намесата на хората, води до така увеличаване на загубите най-вече на биогенни елементи, но не само, и влошаване на качеството на водите и компрометиране на това качество. Сега, по принцип, падналите дъждове на дадената територия могат да бъдат разпределени по различен начин. Тоест, една част от водите се задържат в короните на дърветата, не достигат до земята и директно се изпаряват там. Друга част като цяло могат да достигнат до почвата, откъдето да се изпарят. Една част да попият в самата почва, оттам да бъдат транспирирани обратно в атмосферата, като потока, който по принцип формира транспирацията и изпарената вода, се нарича като цяло зелени води или зелен поток. А това, което попива в дълбочина и подхранва подпочвените подземните води и в крайна сметка допринася за оттока на реките от дадена територия, ви е синият поток или сините води, които са от дадена територия. Не случайно ви съм ви сложил тази картинка тук, тъй като характеристиките на дадена територия променят големината на потоците, които протичат през съответните стереотипи на картинката. Тоест, ако имате един завесен водосбор, вие качвате евапотранспирацията, т.е. зеления поток е много по-голям, отколкото синия поток. Обезлесяването, селското стопанство, съответно оказват влияние и като цяло могат да увеличат синия поток, т.е. да качат оттока или чрез увеличаване на инфилтрацията, което е за предпочитане, а по-проблемния начин е чрез насочване на водите директно към повърхността на отток, ерозия и така нататък. Така че начините на преразпределение на водите оказват много съществено влияние върху качеството на водата и върху количеството.
Сега съжалявам за качеството на картинката, не се вижда много, но това ви е един фотосбор, условно разделен на така, горни участъци или в планинската зона, полупланинска и равнинна, така да я наречеме. Идеята е, че горните участъци на практика, където имате много повече, така, по-голямо количество на валежите, реално те формират по-голямата част от оттока, който е в реките в долната част на водосборите. И долните участъци на водосборите са зависими от количеството вода, което постъпва от горните участъци, а успоредно с това са зависими и от качеството на водите, които стигат до тях. Откъдето на практика следва, че разпределението на дейностите или структурирането на водосборите ще оказва много съществено влияние върху качеството на водите, особено в долните поречия на водосборите. Сега тук на тази картинка са ви дадени различни типове земеползване и това как те разпределят водите, съответно сините и зелените води, най-общо казано, и какви са загубите на вещества при различните типове земеползване. Като цяло виждате, че по принцип влажните зони, които са ли ето тук, и така, ненарушените терени, които са ви горите, имат най-висок дял на зелените води и най-малък дял съответно на загубите на вещества. Т.е. те поддържат една стабилна екосистема, така да се каже. Останалите типове се характеризират с много по-големи загуби на биогенни елементи и преразпределение на голяма част от оттока към, т.е. насочване на голяма част от падналите води към повърхностен отток, което е свързано и с загуби на вещества, засилена ерозия и оттам нататък влошаване качеството на водите. Сега, съвсем накратко, още веднъж, каква е ролята на растителната покривка. Както казахме, това ви е най-вече да преразпределя водните потоци, да намалява уплътняването на почвата и в крайна сметка всичко това се свежда до регулиране на оттока на реките от съответната територия. Като регулирането на оттока е свързано не само с количеството му, а и с интензитета на оттока. Като в случая, тук виждате оттока от един горски водосбор, каква висока вълна формира, т.е. много плавно е качването на водите и високите води не са чак толкова силно изразени. И колкото повече се качва съответно антропогенното въздействие, толкова по-поройни стават реките и водите съответно, които падат на дадена територия, изтичат много бързо от съответната зона,
което съответно води до по-малка инфилтрация, по-слабо подхранване на подземните води и при това хронично по-малко подхранване на подземните води, през сухия период се стига до много по-ниски нива на водите в реките. Тоест имате едно осушаване на територията, дори да нямате намаляване реално в количествата на дъждовете, които падат на дадена територия. Тоест пада едно и също количество дъжд, но то изтича много бързо, без да попива към подземните води. А подземните води са тези, които ви поддържат оттока на реките. Така че антропогенните въздействия от една страна водят до поройност на реките, което пък ви е свързано оттам нататък с всичките проблеми с наводненията, които са щетите, които се нанасят върху инфраструктура при това. И в последствие с по-ниските количества на водите в реките, което ще си говорим след малко до какво водите постигаме в съответните примерчета. Сега, проблема или по-скоро значението на водосборите, както виждате, е оценено много-много отдавна. Още 1600-та година са писани едни от първите ръководства по управление на водосборите, като проблема е бил, че малко преди възлагането на съответно задачата на двама братия, които явно са били някакви управници на територията, да изследват проблема, е имало сериозен проблем всъщност с затлачването на Венецианската лагуна и с редица наводнения, като се оказва, че безразборни сечи и изгаряне на растителността в близките планини са причина за много засилена ерозия и точно формиране на такива високи води, като на практика в съответния документ се дават и конкретни препоръки за справяне, които препоръки, както виждате, са ви увеличават забрана първо за паленето, възстановяване на горите и изграждане на напречни такива сухи канали, които да улавят ерозиралата почва и да намаляват силата на водните потоци. Тоест, хората от край време са обръщали внимание на управлението на териториите. Тоест, това нито едно проблем, нито решенията са неясни. Нещо непознато или нещо ново. Сега. И да се върнем обратно на организирането на водосборите. Това как са структурирани водосборите и как са разпределени антропогенните дейности оказва много силно влияние върху качеството на водите. Тук пример ви е, да речем, ето това малко езеро, което е цялото в рамките на населеното място. Съответно, може да предположите, че качеството на водите в него няма да е много добро. За разлика от, да речем, другите езера, които са пак в антропогенно повлиян водосбор в различна степен, но влиянието при тях най-малкото ще е от друг тип и има начини за управление на земеползването по такъв начин, че да се стигне до подобряване на състоянието на води. Сега, това е пример
за добре структуриран водосбор с минимално антропогенно въздействие, т.е. когато имате запазени гори и както виждате, загубите на вещества са малки, така, екотонните зони между сушата и съответно реките и буферните зони са ви запазени, които са изключително важни, които говорят за така, задържането и трансформацията на замърсителите преди те да достигнат до водите и съответно качеството на водите ви е много по-добро. Съответно температурните флуктуации са много по-слабо изразени и водосборите като цяло, казвам го още веднъж, задържат веществата на сушата, а не ги насочват към водите. Съответно, пример какво се случва при някакво така, антропогенно повлияване. Имате ги най-различните аспекти, изсичане, селско стопанство, дигиране на реки. Като всичко това води до увеличаване на така ненаситената зона в почвата, която през голяма част от годината е с по-малко количество на почвена влага, което води до увеличаване на температурата и съответно увеличаване на скоростта на разграждане на органиката, която е в почвата. И разграждайки тази органика се освобождават съответни биогенни елементи, по принцип вещества, които при следващите дъждове просто се отмиват и се пренасят към водите, което води не само до загуба на, примерно, почвено плодородие, това са ви селскостопански земи, но и до замърсяване на водите. И тези загуби пък трябва да се компенсират с торене, което ако не се спазват съответни така, добри земеделски практики, най-общо казано, са ви още по-сериозен източник на такъв тип въздействие. И сега тук това е една препоръка или по-скоро визия, как би трябвало да се структурират или организират водосборите, за да се оптимизират процесите и да се намалят загубите на води, т.е. не на води, а на вещества и да се подобри качеството на водите, като така реално това показва, че при подходящо планиране и управление на земеползването може да се поддържа както земята, така и водата в едно сравнително добро състояние. В България такова land use, не знам, планиране, под каква форма всъщност се състои? Значи, с, не знам, с закон за устройство на територията или не знам? На практика да. Затова казвам, че една визия как би трябвало да стане, защото самият факт, че земите са толкова разпокъсани от гледна точка на парцели, собственост и така нататък, ги прави много по-трудни за управление. Т.е. вие трябва да убедите всичките стопани да преминат, т.е. да си сменят културите, които добиват, или да си сменят включително и така. Има го политическия елемент от гледна точка на това, че да речем, трябва да се промени предназначението на земите, да речем, от селскостопански на горски, или да се изградат някакви други такива съоръжения. Но стъпка в правилна посока е включването на така наречените добри земеделски практики, част от които предвиждат
запазване на екологично насочените площи, част от които са ви синори, буферни зони и така нататък, като точно на тази картинка ви е дадено влиянието на една такава буферна зона върху качеството на водите. Тоест, Тието при земеделски практики, те се включват благодарение на, не знам, на програмите там, селските, които подпомагат стопаните да ги въвеждат. Те са задължителни за териториите, които са чувствителни зони, според директивата нитратната и според определени точки от рамковата директива за водите, но най-вече според нитратната директива. И всички земи, които са определени като чувствителни, на тях тези мерки за намаляване на антропогенното въздействие от земеползването са ви задължителни. Има ли карта на тия чувствителни зони в България? В смисъл, щом са определени, можем да ги видим къде са. Има такива карти, те са ви на сайтовете на басейновите дирекции. Ако влезнете на която и да е от басейновите дирекции, има карти, като тези чувствителни зони са от гледна точка количество на нитратите в подземните води. Определени, т.е. голяма част от държавите в Европа са определили цялата си територия като чувствителна зона и за тях на практика добрите земеделски практики важат навсякъде. В България проблемни са равнинните участъци, то най-вече Дунавската равнина. Голяма част от Дунавската равнина попада така като чувствителна зона, което означава, че количеството на нитратите в подземните води е над 50 мг на литър. И с цел така предотвратяване на бъдещо замърсяване и намаляване на замърсяване съответно във времето, се определят тези зони. Аз имам един въпрос. Тоест, ако аз примерно искам да съм земеделец и да си купувам земя, трябва първо да проверя какво мога на тази земя по закон да произвеждам. Значи, по принцип на земеделските земи вие можете да съдите различни каквото искате. Има си добрите земеделски практики, част от тях ви дават съвети за примерно ротация на културите, от гледна точка оптимизиране на използването на азота и ограничаване на азотните торове, които се слагат, т.е. които се влагат в селското стопанство. И най-вече идеята на добрите земеделски практики е вие да си управлявате по такъв начин земята, че да речем земите, които са ви на примерно непосредствено до някакви канали, които дренират полетата или реки и така нататък, да не се обработват, да останат най-малкото на тревна растителност или да възстановите крайбрежната растителност от дървета и храсти, които да играят ролята на такъв екотон, който, както виждате тук, намалява замърсяването многократно, увеличава засенчеността, което намалява температурата на водата и въобще води до един куп положителни ефекти върху водите. Сега, тези добри земеделски практики обаче, площите, които вие ги отделите за добри земеделски практики, за тях ви се плаща. Като в някои случаи коефициента може да достигне 6, т.е. един квадратен метър отделен за буферна зона може да ви се плаща като 6 квадратни метра обработваема земя. Така че стопаните имат икономическа изгода
да отделят такива зони и да управляват земите си по така устойчив начин. И другото нещо, което е, ако съответно даден стопанин обяви, че направил някакви такива стъпки за устойчиво управление на земите, а се установи, че реално не е, той не само, че ще загуби плащането, но губи и право да кандидатства, да речем, следващата година за финансиране въобще по програмите за развитие на селските райони, за подпомагане на селскостопанските производители, въобще всичките програми. Така че... Освен, нали, тия икономически ползи, всъщност ще има полза, че не знам, качеството на водата ще е по-добро, ще има вода, това която се, да ползва. Това се, и някакви такива неща. Това се цели сега. Имате ограничителни мерки от една страна, свързани с качеството на водите. Имате и мерки, които са доброволни, и т.е. имате стимулиращи, т.е. това са ви програмите за финансиране на такъв тип устойчиво земеделие, а имате и съвсем доброволни схеми, които са ви, да речем, етикетирането на продукция, която е произведена на земи, които са с устойчиво производство. Тоест, биологичното земеделие и правото да имат етикет, че за биопроизводител, то е вързано и с тези добри земеделски практики. Тъй като се предполага, че продукцията от биологично земеделие е обвързана с голяма част от тези земеделски практики. Тоест не се влагат пестициди, торовете са сведени до минимум, земята се управлява по подходящия начин. Тоест всичките тия неща, малко по малко, идеята е да така да насочат земеползването и да подтикнат потребителите да купуват такава продукция, че сумарният ефект от много малки стъпки да се акумулира и да се стигне до подобряване на състоянието на водите на дадената територия. Добре, в такъв случай къде точно се губи връзката с осъществяването на тази практика? Защото има я тази идея. Има хора, които искат да се занимават с земеделие, но в един момент се оказва, че те всъщност трябва много повече да пречат, въпреки че тази практика съществува. И много голяма част от тях всъщност не знаят какво трябва да правят, и най-вече защо трябва да го правят и как това ще е полезно за тях и за всички останали. Има много хора, които тези неща не ги знаят, се занимават с земеделие, например. И не се занимават с устойчиво земеделие и всъщност виждат закона като нещо, което им пречи да се реализират те и да печелят си. Значи, големия проблем е в двустранен. Когато имате прекалено раздробени или прекалено много малки земеделски производители, и даден човек обработва няколко декара земя, ако трябва той да отдели част от тази земя за такъв тип земеделски практики, реално той губи обработваема площ. За да кандидатстваш по тези проекти, които са обвързани с плащанията, има минимална площ, с която земеделския производител трябва да кандидатства. И трябва да се придобил преди повече от едно известно време, което се определя по закон. Значи за времето не съм сигурен, това не съм се задълбочавал до толкова, но когато имате много малки производители, те в повечето случаи трябва да се кооперират помежду си, за да могат да кандидатстват за дадена такава практика. Примерно бяха въвели изискване, ако ще изграждате такъв тип буферни пояси, които играят ролята и на миграционни коридори и така нататък, трябва да кандидатствате минимум с 5 декара площ, на която да изградите такъв тип коридор.
Ви се сещате, че при широчина на този пояс 5 до 10 метра, 5 декара, вие каква нива трябва да имате по края реката и това ви е минималната площ, с която да кандидатствате. Тоест трябва да убедите Гошо, Пешо и Тошо да не се карат помежду си кой е изорал един ред от нивата на другия, а да кандидатстват съвместно и как да си делят после, примерно, субсидиите и така нататък. Тоест самите хора не виждат проблема. Проблема е в това, че промените в качеството на водите, проблемите в земеползването се случват много по-бързо, отколкото хората могат да се пренастроят. Значи, само се замислете, че когато са се раждали нашите родители, населението на Земята е било два пъти по-малко. А реално хората какво казват на село? Да, бе, тя ще променям аз тук начина, по който обработвам земята. Тя, баба ми все едно е фърляла нещо друго от оборска тори, е правила тук огради по край нивите. Мисълта ми е, че това са едни насложени отношения от миналото, предавани така като практики, които голяма част от тях са добри, но голяма част са и вредни. Най-малкото замислете се какво правят масово хората по селата. Почистват си нивите, отиват до най-близкото дере или рекичка. Това е органика, ще дойде високата вода на пролет, ще го отнесе. Хубаво да е, обаче това на времето, когато имало малко хора, реките са възприемани като транспортен коридор, така за отмиване на отпадъци. Но сега същата тази практика води до това, че освен органичните отпадъци, вътре попадат и най-различни отпадъци, които са опасни. Защото малко са хората, дето ще разделят абсолютно всичко и ще изхвърлят само органичните отпадъци. А да не говорим, че точно това изхвърляне на органика във водите засилва този пренос, който го видяхме, т.е. тази загуба на вещества от водосбора към води. Идеята е излишната органика да си остане, дори да се компостира в рамките на стопанството и след това да се върне на тия ниви, да подхранва плодородието, а не ние да я изхвърляме във водите и след това да туриме, защото е намаляло почвеното плодородие. Т.е. трябва веществата да се удължи така престоя им на сушата. Един вид водите да си изтичат чисти към езерата и морето, а веществата много бавно, сега вие винаги имате някакво отмиване и пренос към моретата, но колкото се може един вид да ги задържи по-дълго време на дадената територия. Това е разликата между една естествена, стара гора, да речем, в един водосбор, където водите в реките, знаете, че са бистри и чисти, защото нямате ерозия, нямате чак такова отмиване на вещества от територията. Голяма част от биогените са включени в биомасата на растенията и всеки, дето се вика, ион, който се появи в подземните води, растенията го смукват, защото имат нужда от него. Унищожаването на тази растителност на практика води до това, че веществата, които водата разтваря, тя разтваря много добре на практика почти всичко, няма кой да ги задържи на сушата и те се транспортират и оттам нататък се губят и водят до влошаване на качеството на водите. А като се транспортират и стигнат, не знам, до морето, какво става? Да, в смисъл, утаяват се? Те си остават там. То в крайна сметка цикълът на водата тръгва от морето с изпарение, но при това изпарение вие вече имате почти дестилирана вода, която минава по целия този път. Загубата на тези биогенни елементи
органиката изхвърлена в реките, убеди ли по някакъв друг начин? Замърсяване ли е за тях? Да. Сега след малко ще стигна до това, но съвсем накратко край речи. Значи крайречните реки освен че задържат тия вещества и подобряват качеството на водите, те ми служат и като така биокоридори, които подпомагат миграцията на видове, освен че са местообитания, те ви подпомагат и придвижването на видовете все по така антропогенно повлияните водосбори. Като тези неща реално са изглетени брошури, картинките, които са от ВВФ, мисля, че може би ги имате или ще ви бъдат предоставени, може да ги намерите в интернет. Сега, съвсем накратко, виждате, че геоморфологията или това ви е характеристиката на водосбора, климата на дадена територия и съответно растителността определят земеползването. А земеползването е един от основните фактори, които определят количеството и качеството на водите. Сега. Това са неща, които ги казахме, от какво се определя антропогенното въздействие. На практика хората зависят от множество ресурси на средата и дори без да качвате стандарта на хората. Самият факт, че населението на Земята се покачва, това оказва натиск върху природните ресурси и все повече и повече ресурси са необходими дори за покриване на основните нужди на хора. Не говорим за качване на жизнения стандарт. А на практика всяко семейство и всеки се стреми към това да си повиши жизнения стандарт. И докато в така развитите страни качването на жизнения стандарт може да мине през някаква част на природосъобразен начин на живот. За голяма част от страните, които са в другата част, така по-неблагоприятно разположена от гледна точка водни ресурси и по принцип ресурси природни, при тях е въпрос на оцеляване. И най-вече проблема при тях е това, че климата там, говорим за така по-топлите участъци на Земята, където обаче пък проблема с увеличаването на населението е много по-съществен. Проблемът е в това, че изпарението е много по-високо. И реално на нашата територия при едно и също количество валежи, евентуално с районите, да речем, от Субсахарна Африка, ние можем да произведем многократно по-голямо количество хранителни ресурси, отколкото те. По простата причина, че там много голяма част от водата се губи просто за изпарение и на практика не е достъпна като ресурс. Сега, по принцип имаме директни антропогенни въздействия върху водните ресурси, т.е. това са ви такива, които обезпечават основните нужди като селско стопанство и вид. И такива, които са свързани с преразпределение на водните ресурси, т.е. това ви е изграждането на язовири,
при разпределянето на води между водосборите и въобще вмешателството в цикъла, т.е. задържането на водите на сушата за по-дълго време, за да могат да се ползват през сухите периоди и индиректни въздействия, които са ви свързани с преноса на замърсители от горните участъци на водосборите към долните такива и пренос от съседни водосбори, който пренос може да е за сметка на въздушните течения, т.е. пренос на атмосферно замърсяване, което облагайки се с дъждовете може да се прехвърли като замърсяване на водите, или чрез прехвърляне на води между отделните поречия. Което също е голям проблем. И България, въпреки че така, ние си мислим, че имаме достатъчно количество води, не е съвсем така. И на времето, за да подсигурят достатъчно вода за поливното земеделие, са правени множество прехвърляния на води от един водосбор в друг. Не знам дали знаете, примерно, че води от водосбора на Тунджа се прехвърлят в водосбора на Марица за напояване на селскостопанските земи там. Като това става общо взето от язовир Жребчево, има помпена станция, която прехвърля води с канал и помпи през планината. Имате прехвърляне на води от водосбора на Искър към водосбора на Марица. Имате прехвърляне на води от водосбора на Места към водосбора на съответно във водосбора на язовир Доспад и оттам във водосбора на река Въча, като по този начин пак водите отива в Марица. Така че има множество такива водохващания и прехвърляния на води, а всяко едно такова прехвърляне на води ви е потенциален източник за пренос на замърсители между водосборите. Като не говорим само, това ще си говорим на следващата лекция, но под замърсители се включват и биологичните замърсители и чуждите видове. Тоест, вие можете, отваряйки един такъв път на пренос на води и миграция съответно, ако в единия водосбор се появят инвазивни видове в водите, вие просто ги пренасочвате директно към водосбора, в който се прехвърлят водите и много бързо можете да заразите, така да се каже, един водосбор, който по принцип е бил защитен в голяма степен поради това, че е фазичен водосбор. Сега, основните типове въздействия върху водите, това са такива, които променят характеристиките на оттока посредством промени в релефа, посредством процента на застроените площи на дадена територия. Тук са хидротехническото строителство, лесостопански и селскостопански практики и съответно отмиране на горите, което е резултат от замърсяването. Всичките тези неща оказват влияние върху преразпределението на водите между сините и зелените потоци и съответно върху качеството на водите. И другия тип въздействие, това са промените върху химичните характеристики на водите. Тук са ви заустването на всякакви отпадъчни води, отново атмосферните отлагания, от селското стопанство препаратите за растителна защита, които се използват и торовете, и съответно различни твърди течни отпадъци, които могат да бъдат изхвърлени навсякъде в водосбора и които водата по пътя си ги поема и ги вкарва в водните течения. И съответно топлинното замърсяване, което също оказва много
съществено влияние. Дребното въздействие може да ви бъде преднамерено и непреднамерено. Преднамереното на практика това ви е извличането, т.е. добива на води, всичките хидротехнически съоръжения и пресушаването на влажните зони и непреднамереното, което реално ви е следствие на промените в така отделните компоненти от цикъла на водите. Сега, какво е влиянието на поливното земеделие? Добре, съвсем накратко. Качвайки процента обработваеми земи на дадена територия, реално това, което се случва е, че вие увеличавате така да се каже евапотранспирацията от дадената територия и това води до намаляване на оттока и то дългосрочно намаляване на оттока. Като по принцип, примерно в селското стопанство се използват средно около 70% от водите, които се консумират в световен мащаб. И голяма част от тези води обаче директно се губят при евапотранспирацията и обикновено това води до спад от около 30 до 40% в оттока на реките. И колкото по-голям е процента на селскостопанските земи на дадената територия, толкова по-силно изразено и по-трайно е намаляването на оттока. Намаляват запасите от влага в почвата и се качва, т.е. намалява и оттока съответно. Друг тип въздействие, това е пресушаването на влажните зони. Това е на практика една от най-старите практики на повлияване от страна на хората, които за да освободят обработваеми земи са пресушавали блатата, които са в заливаемите речни тераси, като идеята е да могат по-рано да започнат обработката, а в последствие и да вкарват по-тежки машини, тъй като ако ви е така наситена с вода почвата, колкото и голям да е трактор, влезе вътре обикновено затъва. И за да се така подпомогне механизираната обработка, в миналото масово са изграждали дренажни системи под обработваемите земи, които обаче дренажи ограничават подхранването на почвените води и ускоряват преноса на замърсители от селскостопанските територии към реките, тъй като тези води не минават през буферните пояси и през екотонната зона между реката и нивата, а директно се изливат като точкови замърсители в реките. Сега тия неща цяло ги казахме. Друго съществено нещо, това ви е корекцията на реките. Сега всички сме учили колко дълги са реките, как Искъра е най-дългата река, как имаме някакви такива, имам пред най-дългата вътрешна река, но всичките тези данни са преди да бъдат извършени големите проекти по изправяне на реките. Това, което виждате е пример от корекцията на река 8. А река 8 се нарича 8, защото е правила осморки, така виела се прекалено много. И тук можете да видите с колко са ви скъсени реките. Ако отворите справочниците, ще видите, че Искъра е 368, а реално в момента дължината му е 333, т.е. имаме 35
километра намаляване, но погледнете река 8. 116 км от реката са загубени. И тук стигаме обратно до въпроса, по какъв начин се отразява това върху качеството на водите. Само пречистването на реките зависи от разстоянието или от времето, за което протича реката. Това време реално се изразява в разстояние надолу по реката. И за да ви протече напълно така, разграждането на органичните замърсители в реката, ви имате нужда от някакво минимално разстояние. И когато скъсявате реките, освен че вие ги канализирате, променяте субстрата, намалявате така, по принцип биоразнообразието, абсолютно всичко, увеличавате скоростта на протичане, вие намалявате и степента на пречистване на водите. Т.е. губите естествения самопречиствателен капацитет и съответно реката тече много по-замърсена и пиковите води са много по-силно изразени, както видяхме по-натам. Тоест, тук това ви е първата, това ви е влиянието на високите води, т.е. формирането на високи води в една изправена река и в една некоригирана и съответно загубата имате най-вече на самопречиствателен капацитет. Друго влияние, съществено, много съществено на корекцията на реките е това, че изправенето обикновено е свързано с вдълбаване на реките. Това вдълбаване води до понижаване на нивото на подземните води в дадена територия и осушаване на цялата речна тераса. На времето знаете, че така, ниските части край реките са били много подходящи за отглеждане на зеленчуци, без поливно земеделие и така нататък. Същите тези участъци сега обаче, ако се загледате, какво расте на тях? В повечето случаи растат някакви житни и зеленчуци се отглеждат там, където имате запазено някакво поливно земеделие. Причината е, че корекциите на реките реално са понижили с около 60-70 см средно нивото на подземните води и на практика вече отглеждането на зеленчуци на тези територии няма как да се случи без поливно земеделие. Тоест, виждате как една антропогенна дейност променя водите, което пък води до промяна на земеползването, което в следващ етап ще доведе до някаква друга промяна. Така че не трябва да забравяме, че от една страна промените са неизбежни. В крайна сметка всяка наша дейност оказва влияние върху околната среда и върху качеството на водите. И че колкото и стабилен да изглежда един водосбор, реално ви имате някакво въздействие върху него. Процесите на така повлияване могат да са много бавни, но винаги имате някакво въздействие върху водите в една или в друга степен. Сега, какво е влиянието на селското стопанство, освен, както ви казах, така увеличаване на евапотранспирацията, имате и замърсяването от съответните източници. Сега, тук съм ви сложил една снимка земя, която е оставена от угър, както пише в добрите земеделски практики и съответно засята някаква нива. Една от добрите земеделски практики е това да не се засяват земите с нищо, т.е. да се разорят и да се остават в този си вид. Като
Каква е идеята на оставянето под угар на земите? Реално вие включвате транспирацията и качвате инфилтрацията на земите. Тоест, когато оставите дадена територия да не е засята, вие подхранвате подземните води, които са по-съответната територия. Разораването подпомага попиването на водите в почвата и оттам бавното подхранване надолу към подземните води. И една от добрите земеделски практики е на ротационен принцип вие да оставяте определен участък незасят. Като това, че ви е незасят, не значи, че няма да ви се плати за него субсидия. Напротив, плаща ви се даже се плаща, както ви казах, с определен коефициент, като тези коефициенти ги има в ръководствата дадени и те могат да бъдат намерени. Друго нещо, което е много съществено, това е влиянието на лесостопанските практики. На тази графика ви е дадено потока на реките в зависимост от възрастта на горите. Виждате, че като се изсекат горите, имате много висок отток, тъй като няма реално кой да задържа тези води, евапотранспирацията ви е много ниска. Когато тръгнат да се развиват гори, примерно ние такива млади гори, те се развиват много бързо, евапотранспирацията им е много висока, поради така акумулирането на биомаса и това води до намаляване на оттока в реките. И вече възрастните, т.е. старите гори, са тези, които поддържат стабилен и висок отток на реките. Значи, когато имате натрупване на биомаса, т.е. когато гората расте, тя има нужда от много вода. Защото на практика за 1 грам органично вещество, синтезирано, растенията изпаряват грубо 1 литър вода. И на практика много вода се губи, така да се каже. И от тук следва важността и значението на старите гори. Това, че те трябва да бъдат опазвани, а не да се стига до изсичане на горите с идеята, че те могат да бъдат залесени наново, тъй като докато се възстанови нормалния хидрологичен режим на територията, минават много години. Сега, хидротехническото строителство, какви са ползите от него? Задържане на води, водоснабдяване за битови селскостопански нужди, контрол на наводненията, производство на електроенергия, въобще всичките тези неща, които са, се отнасят към ползи. Сега, какви са проблеми? Имате проблеми преди самата експлоатация, още при самия строеж на язовирите имате отклоняване, примерно, на реките, замърсяване, свързано с строителните дейности. След което най-съществените са ви свързани с наводняването на територията, т.е. заливането на земи, които преди това не са били наводнени. Като това води обикновено до изселване на част от населението, а знаете, че там, където са живеели хора, винаги имате акумулирани някакви замърсители, имате незаконни сметища, стари,
има всякакви такива неща, които веднъж заляти започват да отделят замърсители обратно в водите. И на практика оказват негативно влияние. И проблемите, които са ви свързани с самата така, експлоатация, тук вече имате влушаване на състоянието, това, че реално вие качвате неимоверно много площа на този водоем. Голяма част от язовирите са с подповърхностно изтичане, т.е. на повърхността се формира един много топъл слой, който качва изпарението и реално загубите на вода от изпарение от язовирите в световен мащаб се равняват на използваната вода от същите тия язовири. Тоест това не е някакъв малък процент вода, който се губи, а напротив, много голям процент вода просто връща обратно в цикъла чрез изпарение на водите. Отделно качва се много нивото на подземните води, което може да доведе до промени в растителността. Въобще целият район, в който е повлиян, се променя и тази промяна може да засяга районите, които са под язовирите. Т.е. там също да имате качване на нивото на подземните води в непосредствена близост, което пък да промени отново начинът, по който се могат да се ползват земите. И съответно всичките проблеми с качеството на водите, свързани с еутрофизацията на водите най-вече, за които ще си говорим по-нататък. Влияние върху химичните характеристики, това ви е заустването на всякакви отпадъчни битови и промишлени води, които са атмосферни отлагания, тук най-различните, т.е. от тока от улиците, от градовете. Крайна сметка, знаете, че носи със себе си най-различни замърсители, голяма част от които, примерно, могат да бъдат отстранени от пречиствателните станции, но нашата пречиствателна станция, примерно Софийската, тя не пречиства на 100% водите от столицата. Имам предвид дори битово-фекалните, не говорим за уличната канализация. Така че голям процент от отпадъчните води се насочват към реките без пречистване и по този начин реално градовете са ви горещи точки на замърсяване. Проблема се засилва от постоянния темп на урбанизация, т.е. постоянното покачване на урбанизацията и това, че инфраструктурата не може да следва разрастването на градовете със същите темпове, с които хората прииждат. И винаги има квартали, които не са включени в канализацията до такава степен. Винаги има квартали, които примерно са с по-ниско качество на водите. Значи тук не говоря конкретно за България и само при нас. Говоря така общо за градовете и на много места по света се оказва, че градове, които са многомилионни, имат много ниска степен на изграденост на канализация и пречистване на води. И обикновено при тях водите просто се заустват в най-близката река, която ги отнася към моретата и
или към други стоящи проблеми, където причиняват съответните проблеми. Сега, други типове на въздействие, това са всичките така, добивни дейности, които са ви, както виждате, рододобивната и преработвателната и най-вече съхранението на отпадъците от тях. Хвостохранилищата са ви едни горещи точки, в които се просто се складират на открито много опасни замърсители. Голяма част от тях пропускат или изтичат от тях води, които са с много високо съдържание на тежки метали и просто изтичат в първата рекичка и замърсяват цели поречия. А знаете, че в България имаме много хвостохранилища и тук съм извадил, даже виждате от медиите, различни съобщения за така. Те не са конфликти, са по-скоро реакция на местното население към проблема с замърсяването от хвостохранилища. А какво е хвостохранилище? Моля? Хвостохранилище. Хвостохранилище е представят си един язовир, който се прави, който обаче се пълни с промишлени отпадъци, да речем от преработването на ловно-цинковата руда. Т.е. остатъчния материал, от който е извлечена рудата, но не е извлечена цялата, заедно с отпадъчни води, всичко се пълни постоянно в съответния язовир, който беше, не знам, не. И ето тук това, което го виждате, т.е. не знам дали си личи, ето тук, виждате го, че изтича просто едно като кална вода. Идеята е водата да се оттече и твърдите вещества, остатъчните, да се съхраняват в това хвостохранилище. Но тези хвостохранилища са отворени. Цялата дъждовна вода, която пада върху тях, тя просто минава през хвоста, отмива каквото може да отмие и се оттича в околната среда. В повечето случаи, без каквото и да било пречистване, това са ви много сериозни горещи точки в водосбора. Сега, защо трябва да опазваме, ако обърнете внимание, освен за всичките такива нужди, които са риболов, транспорт, миене, къпане, имаме естетична и развлекателна стойност на води. Чудех се какъв слайд мога да измисля, но освен това, друго като естетична и развлекателна стойност на водите, не мога да се сетя, но както знаете, в крайна сметка всички пиеме води, а в миналото, имам предвид така през средновековието, знаете, че е било много по-безопасно да се консумира бира и вино. И затова дори на децата са ми давали да пият така, някакви продукти със съдържание на алкохол, тъй като реално заболеваемостта поради мръсни води е била много висока. Сега, антропогенните въздействия са ви недостиг на води, замърсяване на водите и деградиране на земите по различни причини. Знаете, че веднъж замърсен, особено с да речем тежки метали или някакви устойчиви органични замърсители дадена територия, тя на практика ви става неизползваема, което може да ви предизвика отново пък някаква вълна на миграция. И да се върнем обратно към историята, че природните решения са си най-добри за решаване на проблема.
Както виждате, това е един документ, един доклад от миналата година, който излезна, където са ви дадени най-различни природосъобразни решения за управление на качеството и количеството на водите, като е отбелязано тяхното приложение, дали са подходящи за селскостопански територии, дали са подходящи за урбанизирани територии, планински и така нататък. Така че управлението на водите все повече се насочва към зелената инфраструктура, а не към сивата. Тоест, сивата инфраструктура, разбирате, пречиствателни станции, канализации и така нататък, те могат да ви да подпомогнат. Тоест, те са ви задължителната първа стъпка. Вие да направите всичко възможно да пречистите отпадъчните потоци. Оттам нататък, дифузното замърсяване, което постъпва от цялата територия, начинът за справяне е чрез различни такива зелени съоръжения, които да подпомогнат и малко по малко да намалят антропогенното въздействие и да подобрят качеството на водите. И пример в тази посока и това докъде стигат хората, когато нямат достъп до чисти води. Това е една пречиствателна станция в Белгия, където нормалният цикъл на черпене на подземни води за питейни нужди, тъй като там основният източник при тях са подземните води, минава през замърсяване на водите, съответно пречистване на водите с допълнителна филтрация и дезинфекция, вкарване на водите в такива езера, които играят ролята на инфилтрационни басейни за подхранване на подземните води и отново същите тези води се черпат за питейни нужди. Проблема с недостига на водите през последните години води до това, че на много места по света все повече държави започват да включват рециклирани води в водопреносната си мрежа. Обикновено това е малък процент, примерно 5-10% от водите, които се подават като питейни води, са преработени отпадъчни води, като те минават през обратна осмоза, минават през всякакви такива сериозни процеси на преработка, но хората все още имат така проблеми с това, че част от водата, която им се подава за питейни нужди, всъщност са преработени отпадъчни води. А дали ще бъде обесолена морска, в която се вливат реките, носещи същите тези води, или директно ще са преработени речни води, на практика няма голямо значение. И нещо от това, което казах, да, да, имам въпрос. Дали в България има изградена система за мониторинг на валежите, количеството на валежите? Да. Има. И какво представлява тя? Значи, това са множество станции, които са междумерни. Голяма част от тях са ведомствени на, примерно, различни... На всеки, където има ХМС станции, почти има и дъждомерна станция, но не е задължително. Но има ведомствени, примерно на всички големи язовири, на такива площадки, промишлени, там където, примерно, РИОСите имат постоянни станции, мониторинг, но те имат дъждомерни станции. И те получават информация за количеството и типа на валежите на територията на цялата страна. И те се захранват реално в местните модели за така, климатичните, т.е. метеорологичните прогнози, които ги така, чуваме ежедневно. А тази система дали е достатъчно ефективна и работеща? Не е достатъчно. Те постоянно се опитват да си намерят доброволци, които да се включат и да отчитат количеството на валежите и температурите.
като под доброволци, казвам ги доброволци, защото реално те плащат по някъде около 120 лева на месец. Задължението е сутрин в 6 и вечер в, мисля, че 8 часа да отчитате каква е температурата и съответно какво е количеството на валежите, в колко часа е почнал, в колко е свършил и т.е. продължителност и количество на паднали дъждове. И разчитат в повечето случаи на възрастни хора, които така или иначе се седат по селата и за които 120 лева са някаква помощ, да, така, да им набавя допълнителни данни извън стационарната мрежа, която е. Тъй като колкото повече точки има, които да се подават и да се включват в моделите, толкова по-точни стават те са. Има изградени такива мониторингови мрежи за количеството на този оттока на реките и за нивото на подземните води. Като голяма част от тези мрежи са така, оперират се, така да ги кажа, или събират се данните от Института по хидрология и метеорология и Института по водни проблеми на БАН. Тоест, това са институтите, които събират и обработват данните и дават съответните прогнози. И реално правят баланса водния на отделните така, водосбори за цялата територия на страната. Но като цяло, в България потреблението на води пада от началото на 90-те години насам, постоянно пада, като най-същественият спад е някъде до 95-6-та година, когато затварят голяма част от предприятията и когато поливното земеделие губи така, силата си. Т.е. тогава голяма част от земите престават да функционират като поливни територии. Но, а след това, във връзка вече пък с намаляването на населението, постепенно намалява и количеството използвани води на територията на България. Моят въпрос е малко по-такъв практически, но колко водата за пиене става в София? Защото имаше една много яка инициатива за нали, за карта на чешмите в София, за да се стимулира нали, пиенето от чешмата и следователно се намали нали, пластмасата от закупуването на минерална вода. Нали, знам, че е хубаво да се пие разни части нали, минерална и чешмяна, но доколко вие бихте казали, понеже съм чела в интернет и не успях да намеря наистина добра информация, доколко наистина става водата в София. Сега, в принцип, качеството на водата в София е добро, даже бих казал едно от така, най-добрите в сравнение с европейските страни. Mm-hmm. Но имам предвид това и качеството, което напуска пречиствателната станция. Какво стига до потребителя, това е друго. Защото вие имате замърсяване в рамките на канализационната, т.е. на водопреносната мрежа. Тъй като голяма част от тръбите са много стари, вие постоянно имате отделяне на вещества, които постъпват във водите и влошават качеството. Знаете, че чешмата тече мъртно, това ви е ръжда. Мирише си на желязо и така нататък. Т.е. това не е водата, която е подадена във водопреносната мрежа, това е водата, която е резултат от това вторично замърсяване. И за да не се развиват пък организми, патогени във водите, тази вода се хлорира. Сега, хлорирането на водите ви е нощ с две острията. От една страна имате много по-съществения дял на ползите, т.е.
чиста и безопасна вода за пиене, но от друга страна, ако имате органика в тази вода, знаете, че хлора много лесно се свързва с всякакви органични вещества. Молекули, получават се хлороорганични съединения, голяма част от които са канцерогенни. А което пък ви е така най-съществения негативен проблем в световен мащаб с хлорирането на води. И да се върна на въпроса, качеството на тия води е много добро. Ако се спазват няколко така елементарни стъпки, хората могат да имат достъп до много добри ресурси. А именно, по-добре е да си налеете вода за кафето вечерно време, когато цял ден са текли чешмите. Хората са ползвали вода, изтекла е така мръсната вода от тръбите и качеството на водите вечерно време обикновено е много по-добро, отколкото сутрин рано. И другото, което е да ползвате системи за филтриране на водите. Тези кани, които ги продават, или най-различни шишета и така нататък, на тях идеята им е точно тази, да отнемат, примерно, замърсители като тежки метали от водите и на практика, освен чисто механично филтриране на водата, те подобряват и качеството на водите. Намаляват количеството на микрозамърсителите, които са в самата вода. Така че много по-добре е човек да си вземе една камера, един филтър ви от порядъка на колко? 6-8 лева. Реално това са ви 8 малки бутилки вода, а ви се равняват на 200-250 литра, зависи колко е капацитета на кана. Тоест, с една кана, реално вие имате достъп до чиста вода и намалявате многократно количеството на изхвърлената пластмаса, защото реално производителите, т.е. доставчиците, добре да производителите на минерална вода, те не произвеждат вода, те произвеждат пластмасови отпадъци. Те просто доставят един природен ресурс до нас и ние си плащаме за услугата той да бъде бутилиран и да ни бъде транспортиран до нас в подобен вид. Като същия този ресурс, реално го има от чешмичките в парка, можем и ние да си го така вземем, да си го носим предвид в някакви шишета за многократна употреба, които виждам всички ползват почти. И качеството няма да е по-лошо. А да не говорим, че голяма част от водите, които се продават, са ви обработени с обратна осмоза, даже в повечето случаи това е или питейна вода, или ако е питейна вода, пак е по-добре, но в някои случаи това са просто подпочвени води, които са, се черпат от дадена територия, т.е. някакъв кладенец, който не е ясно с какви качества е водата, минава през обратна осмоза, пречиства се, водата става доста неприятна на вкус, поради отнемането така на голяма част от ионите от нея и след това ни я продават. Така че по-добре е да си пиеме чешмяна вода. Аз лично го правя. Някакви други въпроси? Ако сме извън София, тогава не за чешмяната вода, а за различните други извори или чешми наоколо, около града или около селото, кой може да ни информира доколко е чешмяната вода? Значи качеството на тези чешми, тъй като те на практика каптират подземни подпочвени води, то това са плитките подпочвени води, които най-лесно могат да бъдат замърсени. Така че качеството на тези чешми зависи много точно от земеползването в района. Ако това ви е чешма до пътя и виждате, че нагоре имате обработваеми селскостопански
територии, има голяма вероятност тя да бъде с така, наличие на някакви замърсители, които ако са просто да речем биогенни елементи от пиене, инцидентно, нищо няма да ви стане. Проблема, ако имате някакво замърсяване с някакви химични вещества, типа пестициди и така нататък, други, които са хвърлени на територия. По правило, в планинските райони, където антигенното въздействие е много малко, там качеството им е достатъчно добро. Стига да нямате интензивно животновътство в този район. Ако сте в по-ниската част, животновътството може да е проблем, т.е. да имате замърсяване биологично на водите в резултат на пашата, екстензивната в района, която обаче подводи съответно до преносът на някакви замърсители, евентуално ако в зоната на покрана. Когато бяхте извадили или колко си процента от света няма доста до качествена вода, кой може да се счита за най-надежен източник? Световната здравна организация. Там се изнасят постоянно доклади, почти ежегодни, където имате информация за това какъв е проблема по сектори и в водния сектор, обикновено имате изнесена цялата такава статистика. Така че тези цифри, колкото и фрапантни да са, не съм си ги измислил, взети са от там. Да, защото много източници предоставят различни такива проценти и как мога да си сигурен този процент, къде е взет и колко е? Значи много зависи от кога е информацията. Ако погледнете, ако направите сравнение назад във времето, ще видите, че примерно преди 5 години е било едно, сега е съвсем друго. И на практика проблемите се засилват точно поради това, че всяка държава иска да извлече максимума за себе си от ресурсите, с които разполага, включително и води. И голяма част от конфликтите, които са международните, възникват в резултат на така, най-вече ограничаване на количеството, но и на качеството на водите в долните участъци на поречието. Не знам дали сте чували за големия проект, който е в Анадола, в Турция. Изграждат повече от 25 язовира, много големи, с цел поливно земеделие. Както видяхме, поливното земеделие, освен че се задържат водите в язовирите, се губи много вода от изпарение и при самото селскостопанство. И на практика Тигър и Евфрат в долните си поречия получават по-малко от половината от водата, която нормално е стигала до държавите, които са надолу. Знаете, че там климата е много по-засушлив и те имат нужда от повече вода, за да произведат същото количество хранителни ресурси. И това качва напрежението в района. И всичките тия проблеми, които са от 80-те години, гладовете там в Етиопия, масовия глад, всичките тия неща са свързани с свръх експлоатация на води и когато се случи период на суша, той е още по-силно изразен и в крайна сметка така, последиците са много, много сериозни. Ние сме облагодетелствани от гледна точка на местоположение, където живеем, от гледна точка на това, че така, го нямаме този проблем с населението, което има в други държави. Напротив, цяла Европа населението намалява, което подпомага подобряването на качеството на водите, тъй като тук и технологично се решават много по
пълни много по-добре проблемите и от гледна точка на въздействия е, така да се каже, стопиран ефекта. Тоест, нямаме до това постоянно качване на нуждата от водни ресурси. Дали да се пести водата? Значи водата винаги трябва да се пести, като според вас кой е по-устойчивият източник на води, подземните или повърхностните води? Подземните. Подземните са по-надежни от гледна точка на количества и до някъде качество на водите, но те са по-неустойчиви. Устойчивото е да ползвате повърхностния отток, защото подземните много бавно се възстановяват. И веднъж са марсени, изключително трудно могат да бъдат. Значи могат да бъдат пречистени плитките, т.е. подпочвените води, но не и дълбоките подземни води. А подземните води се възстановяват изключително бавно като количество. Така че дългосрочната така устойчива визия е използване на повърхностни, а не на подземни води. Тоест колкото се може повече повърхностни води. В България това отношение това сме сравнително добре. Въпреки че по-голямата част от страната използва подземни води за питейни нужди, общото потребление на води в страната е в полза на повърхността. В България, честно казвам, България е страна, която сме с средно количество на достъпните водни ресурси. И то по-скоро средно към ниско. Не сме че толкова богата на води. Това, че нямаме толкова режим на водата и толкова силно изразени проблеми е благодарение на факта, че на времето са направили един куп микроязовири, точно за да подсигурят води за селското стопанство. И големите язовири, които са за питейно водоснабдяване. Така че те са решили проблема с водоснабдяването на населението, но пък са така създали множество проблеми от чисто екологична гледна точка. Непрестанното изграждане на мини ВЕЦ-ове по реките пък още повече засилва този проблем. Просто фрагментирането на речните местообитания става толкова съществен проблем, че цели речни участъци остават без риба или остават само с един-два вида риба, които почти не емигрират. Или път... без вода. И без вода, да. Това е другото. Село Пирин, така разправяха бабите в Пирин. Едно време, като се хвърлихме буклука в реката, и няма проблем, тя го отнесе. Сега, като го хвърлям, откакто се направиха 2-3 веца нагоре в предните села, и тя остава тук в нашото село, защото няма вече водна струя да го отнесе. Значи това са на малките реки, обикновено водите се отнемат и се насочват по тръбопровод към турбините, което оставя много дълги участъци от реките, абсолютно сухи. Би трябвало така според световните стандарти 20% да се оставят в реката, за да се поддържа нормалното функциониране на речните екосистеми. В България тези 20% са намалени на 10% по изискване, но дори те не се оставят, тъй като операторите на мини ВЕЦ-овете не виждат тия 10% като 10% по-малко пари в техния джоб и обикновено запушват рибните проходи и насочват цялата вода към турбините, за да може да извлекат
възможно най-голяма полза от водата, която са усвоили. Проблеми има много, отново с помощта на ВВ, колеги разработиха ръководство за рибните проходи и оценка на проводимостта и фрагментираността на речните коридори, което ми се чува в последните публикувани там на сайта им. Като то е доста интересно, още да го прегледате, има доста данни и за влиянието, и за начините за справяне